Регионалното депо Братово Запад ще побере още 10 000 тона боклук преди да бъде запълнено на 100%. Според управителят на Чистота Еко Стефан Калчев, в момента тече процедура по увеличаване на капацитета на действащата клетка с още 200 000 тона боклук. Тоест към края на месеца, началото на следващия, ще имаме още резерв от 200 000 тона отпадъци, които може да съхраним в тази клетка. Всичко се е нормално, минали са техническите експертизи, оценката минало е през РИОС Бургас, през изпълнителна агенция. Просто изчакваме времето, техническото време да мине. Разширението ще бъде пирамидално. Боклукът ще се сортира на височина и се очаква да достигне 18 метра. По този начин капацитетът на клетката ще бъде запълнен след една година. През този период ще се изгражда втора клетка, която ще бъде близнак на вече съществуващата. В момента се подготвя обществената поръчка за избор на фирма за изпълнение на проекта. Процедурата е почти завършена, изчистват се техническите детайли, за да няма аномалии след това при самото изграждане. Проектът ще бъде финансиран съвместно от 9 общини, които използват регионалното депо. Всяка една от тях ще участва процентно в зависимост от това какво количество отпадък е внесло в съществуващата клетка. Технологията за съхранение и обработка на боклука ще бъде следната. След разтоварването отпадъците преминават през поточна линия, където биват сортирани в зависимост от това дали подлежат на преработка или не. Отпадък, който не става за сепариране, вече се съхранява в клетката, която е по европейски изисквания с изолираш, долен изолираш екран, за да няма изтичане както на инфилтрат, така и да попаднат отпадъци в почвата или пък да излязат по някакъв начин от клетката. През есента на 2017 година сметището беше наводнено. От предприятието обаче увериха, че са изградени предпазни съоръжения в случай на нови проливни дъждове.